Свят на алчност и безнаказаност. Ако искаш да живееш така, трябва да си твърд. Той ще потърси възмездие. Знаеш ли какво причинява бомбата на тялото? После не ти трябва чувал. Идва моментът някой да си плати. Всички. Окървавени пари. Сряда от 22. По Диема. Край на играта. Комисар Рекс. Всеки делничен ден от 20 часа по Диема. Има ли опасност от преливане на язовири край Добрич? След драмата в КТБ говорят бившия шеф на Сметната палата Валери Димитров, бившия служебен премиер Стефан Софиянски, журналистът Петър Илиев, както и Вежди Рашидов, който има депозит в банката. България продължава и след 10:30 на живо литургията в памет на жертвите от потопа.